Здравейте, аз съм Краси и добре дошли в поредния епизод от поредичката по пътя на книгата. И както виждате, отново съм с гост и до мен е моята любима Цвети Владимирова. Здравейте! Обикновено тези така свободни casual разговори започват с това моя събеседник да се представи с 2-3 думи. Ние имаме едно интервю от преди 2 години, което ще бъде линкнато отдолу и там Цвети се представя. Но за тези, които не са го гледали и не познават коя е Цвети, сега ще й дам думата, нали? Аз обичам много да говоря, така че... Да. Забелязвала съм. Аз съм Цветелина Мартинова, познавате ме като Цветелина Владимирова, автор на поредицата Проклятието на Воронина, трите книги, Вестители, Пазители и Благословени. Да ги покажем аз, докато се усета, че трябва да се покажат. Ветрилът. Да. И общо взето това е с две думи, защото Краси каза с две думи да се представя, това е с две думи за мен. Вече оставам те да задаваш тежките въпроси. Ох, мани, те са много тежки наистина, като мене. Предварително искам да се извина, ако има леки смущения в звука, защото снимаме тук в една градинка. Има лек ветрец, има хора с деца и кучета. Но... И слънчета има. Да, всичко има. Приятно. Авторка има, четящ човек има. Лукс. Да. Да се върнем на темата на нашия разговор и започваме с това. Цвети, като беше дете, обичаше ли да чете? Много спорно. Аз, като повечето читатели от моето поколение, започнах така по-сериозно с Хари Потър. Нали? Това беше поредицата, която така ме накара да заобичам четенето. Преди това съм чела детски приказки от тези, които бяха задължителните в училище за летните ваканции. Така малко любимия ми се мръщах. Да, дългите списъци. Като ме пратиха на село с този списък и нали, голяма веселба. След това започнах с едни такива по-тинейджърски романи. Голяма любов ми е Академия за вампири. Дали? Да, много голяма любов ми е тази поредица на Ришел Мит. Така че съм била по-скоро на приливи и отливи. Имала съм моменти, в които съм чела активно и други моменти, в които изобщо не съм сещала за четене, но бих казала, че така много активен читател останах в съзнателния си живот, в гимназията, даже в късните години в гимназията. А сега? Сега четеш? Сега чета, тъпушек седи го. А пишеш ли колкото четеш или малко повече четеш? Стига то, това е толкова бавно и самотно занимание. Не. Аз това съм казал, че в Goodreads Challenge, като напишеш една книга, трябва да се бори поне за 10 прочетени, защото иначе, нали, не е честно. Трябва да имаме равен старт, нали, с другите читатели. Добре. Това е много хубаво условие. Мога да го сложа там в профилите на авторите. 5 точки допълнително. Да. То другия вариант е просто да се ставят по-малка бройка. Така е сега. Да се обележи, нали, напредъка, инвестираното време. Имаш ли си такива специални ритуали, като седнеш да пишеш? Седна да пиша. Примерно да си запалиш свещ, да... Обичам да си имам нещо за пиене, така да ми е тихичко, обикновено предпочитам, понякога пиша на музика, но по-скоро музиката я ползвам да се настроя, в подходящото настроение да се карам и след това може би я спирам. Как се замисля, всъщност по-често я спирам, обичам тишината. А какво можеш да кажеш за най-голямото си вдъхновение? Музиката ли е едно от тези вдъхновения, защото казваш, че като започнеш да пишеш, слушаш и после, така като набереш лека инерция, спираш? Ами, много е така всевстранен би трябвало да бъде моят отговор, защото вдъхновението идва от самия човек и от хората около тебе, от живота, който живееш, от това, което виждаш в ежедневието си, от всички емоции, които си изпитал през живота си, ги къташ някъде в тебе и те само чакат подходящия момент да излязат. Вдъхновявам се от филми, от музика, от всичко визуално, от сградите, покрай които минавам, от тези, нали, красиви сгради в София, прямо като се пуснеш по център и почнеш да се представиш какъв живот са живяли тия хора, които са живели тук. От всякакви неща, но според мен най-вече от абсолютно всяка една емоция, която ти е останала от твоите лични преживявания и която
се е задържала в спомените ти по някакъв начин заключена и се чака подходящ момент, в който да избия навън под някаква друга форма, под поток от думи в историята, в която си се вглъбил. Така, лека по лека започваме да си говорим за процеса на писане и тъй като повечето хора те познават от трилогията Проклятието на Воронина, първо ще те питам как започна там процеса. Ами там процесът почна много несериозно, ако трябва да съм честна. И друг път съм го споменавала, но аз като започнах да пиша вестители, всъщност започнах това нещо като просто начин на прекарване на време, като нещо, което би ми било интересно да видя, да се тествам, дали ми се получава, дали не. Още от детска възраст обичам писането, измислене на стихчета, после лоша поезия, после опити за разкази. Така че мисля, че това беше някаква естествена стъпка за мене. Но в никакъв случай, когато почнах вестители, не съм започвала с идеята, че ще издам книга, нали, сега ще напиша един ръкопис, ще пратя на издателството. Станеш велика писателка. Стана много известна писателка, да. И ще бъдат пари. Името ми, нали, ще бъде написано на хартия. Нали, не ми е била това целта. По-скоро го направих за удоволствие и евентуално да споделя плода на труда ми с най-близкото ми обкръжение, но... Така се завъртяха нещата, че всъщност успях да завърша романа с едно дълго прекъсване. И когато го видях вече, нали, на лаптопа, не съм го отпечатвала, не съм писала на пишеща машина, но така като видях един сносно така тежък файл, в който вече са натрупани някакви страници, имаше завършеност историята и реших, че би било всъщност проява на, как да кажа, на боязън и... Не би било много смело от моя страна, нищо да не направя въпрос. И реших просто да предприема тази една крачка. И... Имаш ли някой, който така да те подбутне и да ти каже, абе, хубаво е това нещо, пробвай, или ти сама си взе решението, че, абе, не е лошо. Интересна истината, всички от най-близкото ми обкръжение, моите приятели, съпругът ми, тогава не ми беше съпруг още, подкрепили са ме в това начинание, но определено от моя страна дойде това желание да е така да си потопя кръчетата, да пробвам, да тествам водата. И така както всичко почна на шега, всъщност нещата придобиха съвсем различна форма накрая. Добре, питам всеки един от авторите, с които си говоря, как се случи точно процеса по издаването на книгата и на мен ми е много интересно самото начало, дали издателството, което те издава Orange Books, бяха първите, на които предложи своя ръкопис или имаше един такъв дълъг списък, пращаше на дещо, разбереш, че издава български автор? Всъщност Orange Books наистина бяха първото издателство, с което се свързах и имах просто много големия късмет и много голямото щастие да попадна на Савина Николова, която така беше благосклонна да се срещне с мен. Бях изпратила много кратък отказ, за да се запознае изобщо с стила, нали, на книгата, дали въобще да види дали може или не мога или не мога да пиша. И така, още от първата среща се харесахме на нея и допадна това, което видя и след известно време просто ми избъдна една мечта, така да се каже. Просто повярва в мен и в книгата, нали, която бях написал във вестители. И нещата започнаха да се случват. Не ми се вярваше това, което ми се случва, че наистина се случва. Беше много сюрреалистично. Ти като автор на трилогия, можеш ли да кажеш как се случи целият процес от, нали, вече приетата идея, че ще има първа книга? Ти от самото начало ли знаеш, че ще са три? Така си го бях заложила в главата, но не ми е било задължително да са три. Просто си представях по този начин да се разгърне действието, макар че ако трябва да съм честна, когато започнах да пиша вестители, изобщо не съм си представила мащабите, в които ще се разгърне историята. Тоест, някои от събитията в Благословение, например, изобщо не са били планирани по това време. Но с напредването на историята, нещата започнаха да придобиват доста по-завършен вид и в крайна сметка се оказа, че три книги са наистина точно това, което ми трябва, за да изпълня идеите ми за развитието на персонажите, за развитието на историята и така. Пък и три ми се струва много число, не знам. Грубо казано, колко време ти отне
да напишеш и да се издадат трите книги? Защото аз имам горе-долу някаква представа, ама друго си е ти да покажеш. Първата книга беше написана, беше една трета от нея беше написана доста отдавна. След това имах една много дълга пауза, може би 2 години, вече малко ми се губят събитията, но 2 години написах и след това някакси за 4 месеца се събрах, мобилизирах и пренаписах първата една трета и завърших историята. Втората и третата книга горе-долу около... Втората книга около година може би я писах, с естествено с почивки. Не съм си прибързвала процеса, просто исках да си обърна внимание на това, което трябва да се случи в Пазители. И на мен желанието ми беше благословение да излезе доста бързо след Пазители, тъй като между Вестители и Пазители имаше доста голяма пауза. И за третата се пришпорих, така че тя може би беше написана за половин година. Това е много, много бързо. А тя, беше, да. Тя третата е най-дебелата. Не, втората. Втората е най-дебелата. Втората. Тя част не ги знам. Но те така или иначе една до те са близки като брой страници, не като обем една до друга. Да, как бе? Третата просто е много много да. Но да, след написването на благословение всъщност имах нужда от една доста голяма почивка. Да, да, доста са близки като обем. Не, че е било цел. В никакъв случай, просто така се получиха нещата. Аз сега, понеже с тебе сме си говорили преди, няма да те питам какво се случва с някои от персонажите, които аз харесвам, пък никой не разбра какво се случва с тях. Да, изобщо не мисля да влизаме в подробности относно сюжета, защото, както споменах, отдолу ще има линк към първия ни разговор със Свети, който беше преди 2 години. И нашия първи разговор тогава приключи с един въпрос и въпросът беше червенохалата. Следващия въпрос, който е червенохалата. Какво за нея? Аде, какво за нея? Червенохалата всеки момент. Даже може би това видео ще излезне около началото на август месец. Живот и здраве. Значи може би вече ще излязваме на пазара червенохалата. Което е голямо щастие за мен, наистина. Много... Ето това е книгата, която писах много бавно. Защо? Защото не пишах през цялото време. Както казах, след благословение аз имах нужда от една доста дълга почивка, защото много се бях поизцедила чисто емоционално. А и когато толкова години си бил в един свят, в една история, с едни герои, после много трудно да напуснеш този свят, да се откъснеш от него и да създадеш нов. И честно казано, беше голямо предизвикателство за мене, но пък много удовлетворяващо. И наистина така, аз лично съм доволна, защото знам, че съм дала наистина максимум от себе си за тази книга. Дай Боже, след някоя друга година да имам още повече умения и да дам повече от себе си, но за момента мисля, че съм дала максимума и наистина много съм се постарала. Както и целият екип, който работи по книгата, разбира се. Затова ще си говорим в друго видео, като дойде момента, в който аз я хвана, прочета я и я на хейта. Добре. Добре. Не шегувам се. Аз се шегувам, аз винаги съм отворена към критика, както знаеш, така точно че това, ще това да те е питам, нещо градивно и необходимо. Така как е. Реагираш на негативни коментари? Говориме, че има два вида негативни. Има два вида, да. Едното е хейт, другото си е критика. Критиката е нещо задължително и необходимо. Пределно ясно ми е, че всеки автор е чувствителен, но когато е поднесен по уважителен начин критиката, тя може да бъде приета по съвсем адекватен добър начин и аз винаги съм се стараяла да го правя. Много рядко съм срещала хейт, така нареченото заяждане и честно казвам, аз вече не обръщам внимание. Когато винаги се личи, кога един човек подхожда уважително към труда ти, дори да не му е харесал, дори изобщо да не му е харесал. И кога го прави просто за да... Дали ще за... Как да кажа? За заяждане, без да се обосновеш, просто защото не харесваш примерно човека срещу тебе или поради... Има толкова много причини, поради които нали, някой може да се заяжда нали, с друг, с автор ли, с труда му ли, с каквото иде. Така че гледам на такива коментари да не обръщам внимание. Обаче каза, сега гледам. От началото... съвсем нормално, да, в началото аз мисля, че при повечето хора, така, при повечето автори, в началото е доста по...
доста по-чувствителен си. Страхуваш се, притесняваш как ще бъдеш приет, дали ще те оплюят или не. Винаги има риск. Абсолютно нормално. А все пак се показваме, нали, на света с нещо и чакаме ответна реакция. Но мисля, че това се... Как да кажа? Учиш се да приемаш всякаква критика. И ти вече си се научила да приемаш? Предполагам, че цял живот ще се уча, но вече усещам, че за няколко години, нали, има някакъв напредък. Има промяна. Да. Добре, нещо много интересно в... тази ти първа трилогия е факта, че вече може да се слушат в аудио вариант. Да. Ти слуша ли? Да. И? Ами, на мен беше много хубаво. Защото аз още не съм слушал Благословени. Но, да кажем, от трите, на мен Благословени не ми е най-любимата книга. Аз много си умирам за Пазители. Пазители ми е най-любимата твоя книга на този етап. На този етап. Да, ще видим, за бъдеще може да се променят нещата, може да не се може, не знае човек. Да. Но влезна ли наистина в света на вестителите с прекрасния глас на Йоанна Темелкова? Ами да, тя е свършила чудесна работа наистина. Йоанна Темелкова просто е дала едно живот на тази история. И е много интересно усещане, когато си автор и когато някой друг създава от твоето отроче, както се казва, нещо различно. И беше голямо приключение за мен да ги слушам. Аз чисто като читател съм се така радвала. Не, че не знам какво се случва. Ясно е. А имаш ли неща, които не си спомниш? Не, разбира се, че не. Няма как. Ама верно. Не, сега, изречение по изречение не си спомням книгите, но няма събитие, което да не си Защото аз имаше моменти, които не си спомнях. И си викам, уверено, тук това става. Ама аз като читател много забравям, между другото, да. Но като автор няма как да забравиш, кога си отребал някой междувременно. Много съм си ги мислила и героите, и събитията, и няма как да ги забравя. И така пак ще те върна на нещото, което за мен предстои на този етап, защото още казахме, че докато снимаме това видео, Червенохалата не е... Все още не е. Да, не е факт, с който да отидеш и да си вземеш. Какво може да кажеш повече? Мислиш ли, че хората, които харесват Вестители, Пазители и Благословени, ще харесат Червенохалата? Защото доколкото знам от теб самата, те са малко различни. Не малко, бих казала доста различни една от друга. Най-малкото е трилогията Проклятието на Воронина е urban fantasy. А Червенохалата е така нареченото high fantasy, epic fantasy. Те са там толкова категории, че аз като автор не ги знам, между другото. Аз... Ще пратя едни видеа на Рут, тя там ги казва голяма част. Аз съм гледала това видео, беше много, наистина беше много образователно, но аз някакси... Не можеш да определиш какво има мотиви от... Би могло да се нарече и кралско фентези, митологично фентези и магично фентези. Тоест има различни елементи, някаква такава интересна смесица са, по моем скромно мнение интересна, но може пък не на всеки да му е интересна. Различна е от към стил на писане, изграждане на героите. Естествено, всеки автор си има някакъв такъв похват, от който не може да избяга. Предполагам, че... почитателите на Проклятието на Воронина ще намерят някакви такива допирни точки в новата книга. Но мисля, че е доста различна и в същото време си мисля, че повечето биха оценили, биха харесали, защото смятам, че те израстват както и аз израствам в моето писане. И те като читатели вкусовете се изменят, дооформят се и би ми било интересно. Трябва, нещо много важно, което ако искаш, можеш да го махна при монтажа, ама има ли мъже по мускули в Червенохалата? Е, няма. Там са малко по-обрани нещата. В смисъл, че те, че са мускулисти, мускулисти, то е ясно са. Можем да избягаме от това. Тука винаги това... трябва да има, нали, някой така мъжки персонаж, който е интересен на дамската аудитория, но похвата, по който се развиват нещата, е доста по-различен. Това го казвам, защото когато слушах аз Вестители и Пазители, с Цвети си коментирахме какво си спомням, какво не си спомням. И имаше един момент, в който аз мисля, че ти писах, викам, ох, леле, ти си била на много такава вълна в този момент. Тук едни мускули, едни плочки, едно чудо. И викаше ми, да, тогава такова беше времето. Такова беше времето, да. А пък я виж, Игор, пък колко много сърца женски открадна. Виждаш ли как действат мускулите в книгите? Аз не го разбирам. Това смисъл... Ти сега,
даже. Да, друго е там. Аз, ти много добре знаеш, че аз прекалено много харесвам второстепенните персонажи. Да, да, ти имаш слабост и към злодеите, и злодеите особено. Да. В Червенкалата, между другото, има доста така интересни злодейчески персонажи. Да, злодейчески, значи, че няма да сме много сигурни до последно какво се случва. Ей, не знам, започнеш така. Забрави. Направо. Ти припомна аз малко, като загасиме тук. Мале, мале, да знаете, ако нещо е станало с мене, станало е днес, коя дата сме? Няма да казвам. Ето това или така или иначе ще го видят след два месеца хората. Ими нищо тъмът да ме намерят. Аз ще изпратя ти тук си наблизо. Чай, че си забравих... Я ще отворите тратката, да се виждам тука, ама аз, между другото, не знам дали защото имам чувство, че с тебе този разговор сме го водили вече толкова много пъти. Да, да. И хем искам да те питам някакви неща, които може би не знам. Хем си викам, добре, аз това знам, това го знам, ама как да ти го задам този въпрос, че да ми е интересно и на мене. Не много, само на... Много егоистично подхождаш към това видео. Аз като цяло казах, че тая поредица я правя най-вече за себе си. И е нещо, което на мен за много ми се... За ти носи удовлетворение на тебе. Ами не, като цяло много, много искам да се срещна с всички хора, с които се срещам. И целият този процес на заснемане, обработване на тия видеа, ми е много, много миличък. Обработването, което ми е най-отекчителният процес. Сега с вятъра ще има много за обработване. Да, ама ми е толкова любим в момента и ми е толкова едно благичко, като седа, защото аз не ги обработвам веднага след като ги снимам, а си давам малко време, едно такова фиг. Да позабравиш разговора, нали? Да, пък и като знам, че ще ги гледам след два месеца отново. Добре, всички с които си говориме, им задавам един въпрос, който според мен е много отвратителен. Аз не обичам да ми се задава и не мога да отговоря на него еднозначно. И то е, за тебе кое е по-важно? Героите или сюжета в една история? Героите, определено. А, колко бързо. Това е нещо, аз което съм разбрала за себе си. Да. За мен героите са абсолютно 100% по-важни от самата история и като автор, и като читател. И мога даже да се обоснува. Защо? Добре, това е добре. Защото аз, поне моят начин на изграждане на целия процес на писане на една книга, съм забелязала, че винаги оставям историите да дърпат сюжета напред. Така че нещата като действия, които те предприемат, като решения, които взимат, винаги да идват естествено, да са продиктувани от характера, от техните амбиции, от това, което ги движи напред като стимули, като желания, въобще нещата, които са изживели в миналото, защото ти, за да познаваш, за да разгърнеш добре героите си, трябва в твоята глава да познаваш и миналото им. Дори то да не бъде описано в книгата, дори читателя да няма достъп до него, автора със сигурност трябва да знае те откъде идват, за какво се борят, защо са такива, каквито са. Така че героите за мен винаги са били по-важни, а историята винаги е била на второ място. И като читател също съм забелязала, че харесвам много повече такива романи, които са characters driven, нали? Mm-hmm. Където се обръща много по-голямо внимание на развитието на персонажите, отколкото на самия сюжет. Това значи, че ти можеш и си склонна да простиш така не много добър сюжет, стига персонажите да са бомба. Да са пълнокръвни, да бъдат истински, да не бъдат двуизмерни, т.е. да не са идеални в това да бъдат герои или злодеи, а да бъдат по-от истинския живот. Дори да е в фентези, смисъл, това не значи, това, че има магия, там заклинания, някакви митологични същества, това по никакъв начин не значи, че те не трябва да бъдат истински и пълнокръвни такива персонажи, които би могъл да срещнеш навсякъде. Защото няма 100% добри или лоши хора. Това е много вярно. Да. Всеки си има слабостите и силните страни, и добрините, и злините в живота и така. Ей, как всеки един разговор ми дава такива едни въпроси за размисъл, дето може би съм си ги задавал, може би не. Особено на този въпрос, като си говорим с всички, много са малко хората до момента, с които съм си говорил, могат като тебе да кажат категорично, че примерно едното е по-важно другите. Аз съм от хората, които не могат да кажат и винаги казват, че е 50 на 50,
може би героите са ми 51%. Със съвсем лек превес. Да, обаче па в следващия момент си казвам, сега аз много като го харесвам този герой, ма то пък сюжета е много зле. Ми то в интерес на истината, аз и като вдъхновение, примерно чисто като автор, винаги тръгвам от героите, като замислям нещо. Особено за Червенохалата, примерно, когато тръгнах въобще да замислям историята, тя пак тръгна от героите. Аз не съм, въобще не знаех какво ще се случва в тази книга, но героите бяха кристално ясни. Айде сега да не преувеличавам, не кристално ясни, но много така плътно очертани, нали, в въображението ми. Но освен това, смятам, че ако четях само фентази, между другото, може би щях повече да се позамисля дали ми е по-важна историята или героите, но тъй като аз имам така слабости към съвременна проза, към по-тежки истории, с по-бавно действие. Там определено героите, в смисъл самите персонажи в книгата са, те са тези, които според мен дърпат много по-напред цялото изживяване, когато подхванеш на такава книга. Говорейки си за това, че ти четеш не само фентази, мислила ли си да пишеш нещо, което да не е фентази? Естествено, че съм си го мислила. Честно казано, не мисля, че съм готова за все още готова за такова нещо. Ако тръгна да пиша съвременна проза, трябва наистина да имам така силно послание, аз да го чувствам силно като послание, което да споделя с читателите. И надявам се някой ден да успея да се преборя с това мое желание и да го осъществя. Но за момента ми е малко рано. За момента ти е рано. А рано ли ти е да започнеш да мислиш за продължение? Защото сме си говорили и знам, че Червенохалата няма да е самостоятелна книга. Ами не, за момента я замислям в два тома, в две книги. Предполагам, че така и ще остане. Но да, вече определено мисля за втората книга. Даже съм започнала така да си нахвърлям, систематизирам сюжет, кой на къде, къде кой, го оставихме. Кога ще умре. Да. Еми, такъв е живота. По-добре ще. Добре. В процеса на работа, тук малко те връщам към момента, в който ти вече си предава един ръкопис, в момента на работа с редактор, склонна ли си да правиш промени? Да, и разбира се. Ами склонна съм да правя промени. Елена Павлова е отговорният редактор на Червенохалата и за мен това беше един много хубав процес на работа с нея. Смятам, че научих страшно много от работата с Елена. И беше много приятно цялото нещо. Аз просто нямах търпение така да се прибера вкъщи, да си отворя новия мейл с новите редакции, с новите зръки, препоръки. Въобще, като се обърна назад и ми става едно много хубаво. И да, определено съм отворена за промени. Малко по-трудно ми е така да много да се реже. Не ми се наложи, поне за тази книга. Съвсем малко е било урязвано. И честно казвам, смятам, че резултата след наместа на редактора е много така... Много, много гладко върви текст. Много... Нещо интересно, което не съм обсъждал с другите хора, с които съм работил, да съм снимал до момента, е, казваш да се реже много. Това значи, че в един момент ти си била прекалено не, обяснителна, при мен, да кажем. В моя случай, в този конкретен случай нямаше почти никакво рязане, но мисля, че това е нещо нормално. Когато един автор си навлезе в историята, той смята, че е необходимо да каже абсолютно всичко. Но не винаги е така. И мисля, че при всяка редакция има такива моменти. Дали ще режеш, дали ще разместваш, дали ще пренаписваш. Това са стандартни неща с този процес. Добре, аз не ги знам, затова така съм ви събрал да ви питам. Интересно е така да някой друг, нали, с един много така задълбочен и остър поглед от погледа на нещата и да ти каже как той ги вижда и къде, какво трябва да се случи, за да върви по-гладко текст. Добре. Така, ние си говориме вятър ни духа, надявам се всичко да се чува, защото иначе ще се гръмна. Да, но
за да не разкриваме кой знае колко много от предстоящата книга или вече излезналата, в зависимост от това кога гледате това видео, аз мисля да ти задам едни въпросчета, с които да приключим този разговор. И те са всъщност, може би един въпрос, и той е свързан с съвет към хората, които имат готов текст и се притесняват да го пратят на някой, или пък имат готова идея в главата си, но се притесняват да седнат да пишат какво би им казала, като вече автор с 4 книги зад гърба си. Как звучи само? Все едно не става въпрос за мен. Ами... Сега, ако текстът е готов, ръкописът е готов, аз бих предложила да бъде прочетен още веднъж. И то с критично око, защото винаги има на къде да се работи по един ръкопис. И за всеки следващ прочит изкачат нови и нови неща. Другото, което е, когато един автор се опитва да представи ръкописа си по професионален начин, той трябва да обърне внимание и на начина, по който си написва, примерно, текста в мейла, как се обръща към издателството. Трябва да познава издателството като каква литература, най-малкото, какво е тяхното портфолио, каква литература се издава, дали въобще отговаря на профила на това издателство. Една книга не може да бъде издадена от всяко издателство. И най-малкото това е най-практичното нещо, да се насочи към тези издателства, които биха били заинтересовани от такъв профил, жанр или вид литература. Другото, което бих посъветвала, е да бъдат по-смели тези хора, защото аз, ако не бях проявила смелост да направя първата крачка, нищо това нямаше да ми случи, нямаше да познавам всички прекрасни хора, които познавам покрай книгите, включая и теб, разбира се, Краси. И така, мечтайте смело и с така увереност и с постоянство. Надявам се да се случат хубави неща. Добре, Цвети, аз много ти благодаря за това, че се съгласи за пореден път да си поговорим, и този път да си поговорим малко повече за пътя на твоите книги. В бъдеще ще си говорим отново за конкретни книги, както сме си говорили преди, а пък и не само, защото съм ти намислил някакви неща. Чаленджи. Няма те бия, няма те убивам. Слава Богу. Да, ми то всички знаят къде живея, дето ни познават. Ще те намерят, Затова живаш се. Пък ми е интересно. Аз благодаря, да видя какво ще напиш. Благодаря за поканата, Краси. Мен винаги ми е много приятно да си говорим за книги и не само. И се надявам скоро по нови поводи пак. Да, отдолу в описанието на видеото, освен онзи линк с старото интервю, ще намерите и едни линкчета към Инстаграма на Цвети и към Фейсбук страницата на твоята поредица Проклятието на Воронина. Да. Може и към Инстаграма на този дет сега мина, ако го намерим. Но да, отдолу ще има линкове, също ще има линкове и към книгите, които Цвети е написала, да ходите да си ги купите, ако не сте си ги купили вече и не сте ги прочели. Много благодаря отново. И аз благодаря. Ще се видим в следващото видео. Чао!